Savior. Нашият Спасител, His blood is still flowing Неговата кръв все още върви. and healing people И Той изцелява хора. and setting nations free. И Той освобождава цели нации. So the blood of Jesus Кръвта Исусова is going to flow here tonight ще бъде тук покрай нас днес. in a very, very mighty way here. И ще бъде по много мощен начин излята върху нас. Just give me 2 more times. Дайте ми още 2 пъти. Още. Мощен. Мощен Господ. Мощен Господ. Алелуя. Мощен. Maybe you are tuned in through the camera Може сега вашите деца да видят от камерата. from many countries. От много държави. Last week when we had healing service in Stuttgart, Миналата седмица, когато бяхме в изцелителна служба в Штутгарт, a total cripple got up and walked away in Kenya, far away. един човек, който беше в Кения и ни гледаше, той стана и проходи. So wherever you are tuned in by camera, И дори да ни гледат през камерата, I want to say this to you, искам да ви кажа на камерата, that the eternal blood of Jesus че вечната кръв на Исус is still flowing все още върви and has no boundary и няма граници. and will touch you wherever you are. И ще те докосне където и да си. And that's why, blessed people, И за това благословени хора, this is a very, very critical hour in the church. ето това е много критичен час тук в When църквата. the Lord is preparing the church Когато Господ подготвя църквата for the glorious coming of the Messiah за славното идване на Месията, and is visiting the и church. Той ще посети вашата църква. Allow me one last time, Нека оставете ме още един път. then we'll go straight into the healing И service. тогава започваме изцелителната служба. The last time, Последно, I want to thank Jesus for what he's about to do here. искам да благодаря на Исус за това, което Той ще направи след малко тук. My Lord and blessed Savior. О, Господи, благословен Спасител! Thank you, Jesus.
Poderei suceder. Thank you, Jesus. Poderei suceder.